Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Как се справяте с жегата? Зле. Ма няма как. Никак. Прибирам се вкъщи на климатик. Добре. Леко се обличаме, повече вода. С вода. По същия начин. Крием се на сянка, повече течности и това е. За сега добре. Всеки ден по 3-4 пъти баня и няма как да е. Гледам по сянката се забегам. Отивам на климатик. Басейни, насам натам. Разхлаждам се и сега тук на центъра има хубави фонтани. Ще отидете в фонтаните ли ми? То е забранено. Е, не, обаче стоим покрай тях, се опара всичко. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.